Не се раздразняй поради злотворците, нито завиждай на уния, които вършат беззаконие. Защото, като трева, скоро ще се укусят и като зелена трева ще повехнат. Уповай на Господа и върши добро. Така ще наследиш земята и ще се храниш с увереност. Весели се тъй също в Господа и Той ще ти даде попросеното от сърцето ти. Предай на Господа пътя си и уповавай на Него и Той ще извърши очакването ти и ще направи да се яви правдата ти като светлината и съда ти като пладнем. Облегни се на Господа и чакай Него. Не се раздразни поради тогава човек, който успява в пътя си, като върши злоумишление. Престани от негодуванието и остави гнева. Не се раздразни, понеже това води само към злотворство. Защото злотворниците ще се изтребят, а оние, които чакат Господа, те ще наследят земята. Защото още малко и нечестивят не ще го има вече. Да, прилежно ще следваш мястото му и не ще се намери, но кротките ще наследят земята и ще се наслаждават с изобилен мир. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за тази възможност, която ни даваш да се събираме, да се получаваме от Твоето Слово, да Ти благодарим за всичката Твоя благост, милост, непрестанна грижа. И сега Ти се молим да ръководиш нашите размишления, да ни разкриваш Словото Си, да го разбираме и онова, което научим от Твоето Слово, да го прилагаме в нашия живот. Благодарим Ти за всичко. Слава на Ти. Амин. Както виждате в тези няколко стихове, от началните думи на Псалом 37, Бог разделя човеците на две. Едни са злотворници, злоумишленици, а другите са праведни. И дава съвети на праведните как да се обхождат и дава последствията, които ще последват на тези, които са злотворници. Какво ни съвета Бог в своето слово? Да се радваме. Облегни се на Господа и чакай Него. И дава съвети какво да правим. И като разглеждаме в Божието Слово, не виждаме, че Бог иска човека да се радва на живота, който Бог му е дал. Да се радва на живота и да уповава винаги на Господа. И постоянно да общува с Него в молитва. Това, което Господ иска от нас. Да се радваме, че ни е дал живот. Да се радваме, че общуваме с Него. Да се радваме, че ни е дал Слово, с което да ни получава. И основното, което Бог иска от нас е да се молим, за да можем да бъдем във връзка с Него. И така на няколко места апостолът казва, защо трябва да се радваме и ако имаме някакви грижи, какво да правим с тях? Апостол Петър ни съветва, 5 глава, 7 стих, в първото послание казва, не се грижете ли за нищо? Господ се грижи за вас. В днешния ден тази книжка Манна за всеки ден съобщава за една жена, която предупредили, че ще бъде съкратена.
И знаете ли как реагира тя? Мисли си какво Бог е приготвил за мене от сега нататък. А не какво ще стане, като ме уволнят, как ще бъде нещо, няма да имам пари, не, няма да има заплата. Какво Бог е подготвил за мене след следващия ден? Как посрещате нещата? И апостол Петър каза, ме не се грижи за нищо. Бог иска да се радва, ама не да се грижи. Защо? Във всяка грижа, казва, възложете на Него. Апостолът посланието към Ефесяните казва да се молим непрекъснато, непрестанно, всяко нещо, всяка молба, всяка просьба, всичко и за всички да свети и да се молим. Съветът е много хубав, нали? И ние уж се стараем, пък нещо не се получава. Защо така? Уж искаме да изпълняваме тези нареждания, като Бог ни казва, ама нещо не се получава. Защо става това? Джон Бънен в своята книга Пътешественикът съобщава и два характера, двама младежи, ама той им дава имена. И имената, които той дава на своите герои, се характеризират техният нрав и тяхното отношение. Един е търпелко, търпелив, а другият нетърпелко, нетърпелив. И нетърпеливът иска веднага да му се случва всичко, което той иска, а търпеливът очаква каквото Господ реши. И така, какво сме ние? Какъв е нашият нрав? Търпим, чакаме ли? Тук коник казва псалмопевецът. Обегни се на Господа и чакай Него. Защо се получава разминаването? Защото Бог го работи в едно време, а ние работим в друго време. Бог работи с оглед на вечността, ние работим с оглед това, днешния ден, какво ще стане, какво ще се получи и защо не се получава. И почваме да се тревожим, че нещо не става, нещо не е вред в нас, или пък Господ нещо, както има една книга «Изтучен звук», значи все едно, че Господ не чува нищо. Ние искаме, молим се, настояваме, но нищо не става, значи не ни чува. Ако чете внимателно Божието Слово, ще видим, че първо няма нечута молитва. Това е положението. Няма нечута молитва, защото Господ изпълва целият всемир. Ако казвам, че не ни чува, значи Той не е между нас. Ама Той си е между нас, защото изпълва цялата вселена. Няма нечута молитва. И ние четем на две места Божието Слово, че Бог е чул молитвата. Какво казва ангелът на Захария, бащата на Йоан Кръстител? Твоята молитва е чута. Това е положението. И отговорът иде. Отговорът иде обаче не по нашето време, а по Божието време. Защото Той работи с вечността. Не с съвремените наши измерване на времето. Какво каза ангелът на стотникът Корнилий? Твоите молитви и твоите молитвини възлезаха пред Бога за спомен. Първото нещо, което трябва да спомня, няма нечута молитва. Второто е, че няма неотговорена молитва. И сега тук става разминаване на времето ни. Именно Бог използва молитвата да ни възпитава, за да можем да влезем в Неговото време. Запознате се всичките със светофарите, нали? Отговаря се молитвата веднага, зелена светлина. Бог веднага отговаря. Зелена светлина. Но някой път забавя нещата. Жълта светлина. Чакай Господа.
Но има и червена светлина, отказва се. И това е отговор на молитвата. Но ние сме стигнали да, само да бъде отговора да. И то веднага. И няма такова нещо при Бога. Защо? Защото Той иска да достигнем познаването на Неговата воля. И това е, което Той цели. От опит да познаем каква е Неговата воля. Как ще я познаем? Като размишляваме. За какво искаме нещо тук от Бога? За какво ще ни трябва? Как ще го използваме? Замислили ли си за това нещо, като се молите за нещо? Искате нещо, за какво е? Как ще го използвате? Да се покажа, че Господ ви е отговорил на молитвата и че вие сте малко по-праведни от другите. Каквото искате, веднага ви се дава, а вас не има такова нещо. За това ли го искате? Как ще го използвате, като го получите? За Божия слава ли ще бъде? Или за ваша слава? Именно това е, което Бог иска да ни възпитава в процесът на молитвата. Да размишляваме, като се молим, за какво ни трябва. Как ще го използваме? Ще бъде ли за слава на Бога или няма да бъде? Защото някой път ние искаме нещата, които не са по Божията воля, и някой път Бог ги допуска да се послучат. По време на Втората световна война слушах едно свидетелство на един брат, понеже след това беше ограничено продоволствието, хлябът малко. Той има фурна, производство, хляб и през войната и при тези недоимък на храна всички, които работеха и имаха фурни, бяха задоволени. Ама той му смятал, че не му трябва, защото много се работи при фурната и Бог да го освободи. И той казва, сънувах, че фурната пропадна. И след няколко време наистина фурната пропаднала. Но след това разбрал по време на мината, че ако бил в фурната и произведал хляб, можел да помага и на другите. Защото немалят за добивът е малко по-различен от това, което людите изчисляват. Имаш, в производството имаш излишък, което е извън предписанията за получаване на, от 1 килограм, колко хляб се получава. И така, Господ иска да достигнем до нивото за познаване на Неговата воля. И това е, което апостолът говори на църквата в Ефес. Аз ще го прочита точно. Да не го парафразираме, да го знаем точно. Това е посланието към Ефесяните, глава 5. Бог ни съветва, че с апостол отказва. И тъй внимавайте добре, как се обхождате, не като глупави, но като мъдри, като изкупвате благовремето, защото дните са лоши. Затова не бивайте несмислени, но проумявайте, що е Господната воля. Словото Божие е много реалистично. Казва, дните са лоши. Някой преведи лукави. Дните са лоши. И какво трябва в това лошо време? Как да правим? Да го изкупваме. Тоест, какво можем в това време, в което ни живеем, да прославим Бога? Как трябва да стане? Ми като какво? Да не бъдем несмислени, но да проумяваме Господната воля и да я вършим. Затова, когато Бог забавя отговора, Той чака ние да растем в узнаване. Защо Бог забавя, какво иска от мене, как трябва да разбирам това, което искам, Бог забавя. До кога? Докато достигнем до нивото, да искаме това, което и Той иска за нас.
И тогава отговорът идва веднага. Класически отговор за това забавяне на Божието действие в отговор на молитва е майката на цар Самуил. Дълги години иска да има син. И Бог иска да го даде. Защото някой му трябва. Или свещеникът, просвещеникът е безпомощен със своите синове, които са люди нечестиви, така ги определя словото. И някой му трябва човек, с който да работи. Как ще дойде? Както сме дошли всички ние. Някой трябва да ни роди. Някой трябва да роди, това е човек, който е необходим на Бога. Но някой трябва да е готов да го даде. И Яна стига има до това положение. Години наред, иска, няма. Вика, ако ми дадеш, ще ти го дам. И отговорът идва веднага. Но трябваше да се издигне до нивото, че на Бог му трябва един човек и тя е готова да му го даде. И Бог веднага действа, защото и него му трябва. Това е начинът, по който Бог използва забавянето отговора на молитва. Да достигнем до нивото на Божията воля. И тогава отговорът идва веднага. И ние тогава се включваме в Божието действие. Ние сме вече съработници в делото Господне. Той иска от всичко това от нас. Но ние трябва да сме готови. И за да можем да стигнем до това ниво, да сме готови, той забавя отговората. Чака. Той работи със съвсем различно от нашето време. И трябва да проумеем, че всичко това, което Бог ни дава, е за Негова слава. Е за нас. Именно за това ни е създал. За Негова слава. И това, ако не можем да разберем, значи ние не сме достигнали до нивото да разбираме Божията воля. Защото вижте какво ни каза апостол Павел, като съобщава тези действия, което Бог върши с вярващите. Посланието към Ефесяните, първа глава. И там на три места в тази първа глава апостол отказва за какво върши всичко това Бог. За похвала на славата си, благодат, с която ни е обдарил. 6 стих. И тогава в същата глава Остев казва: по своята воля, според благото намерение, което е направил в себе си, за да приложи изпълнение на времето за Негова слава. И тук последния, третието място. За да не бъдем вече деца блъскани и завличани от всеки вятър. Грешката е моя, предвид са два листа вместо един. Който е залог, духът, който ни е дал, е залог на нашето наследство, до да бъде изкупено притежението на Бога, да бъдете за похвала на Неговата слава. Затова ли искате нещата, които Бог да ви даде? За похвала на Неговата слава. Да изяви своята слава чрез нашия живот, че ни е извлекал от грехът, че ни е поставил в своето царство, че ни е обградил със своята благодат, че ни дава всичко това, което ни трябва за Неговото царство и за животът ни в нас, та нашия нов живот вече да бъде изява на Неговата слава. Това е, което Бог иска от нас. И затова Псалмопевец казва: чакай Господа, не бързай. Господ има много неща с теб да върши. И Той е готов да ги върши, но
трябва да достигнем до това положение, да действаме според Неговата воля. И затова псалмопевецът казва: чакай Господа, какво да правим? Непрестанно, казва се, молете. Защо? Когато искаме до вечер да се върнем, да доловим някакво предаване по радиото, трябва да нагласим на вълната, нали? Иначе няма да стане. Когато искаме да видим нещо по телевизията, трябва да нагласим на канала, по който става предаването. И Бог действа на вълната на молитвата. Ако искате да доловите Божият отговор, трябва да се молите. И така, разговаряйте се с Бога в молитва. Запитайте го за нещо. Защо става така? Какво иска той? И ви ще видите, че почва в вашето ум да идват някакви мисли, които вие съвсем не сте ги мислили. Ама Господ почва да ви говори. Затова не се смущавайте. Говорете на Бога. Питайте го за всичко, което ви интересува. Защо този човек постъпва така и защо се случват тези неща? Ама питайте го. И той ще почва да ви отговаря. Ще почва да нахлуват мисли във вас. Те са от действията на Святия Дух. Вие сте на тая вълна, която Бог иска да работи. И затова казва: непрестанно се молите, за да бъдем винаги във връзка с Бога и това, което Той иска от нас. Защото Той казва: непрестанно. Той иска постоянно да се общуваме с Него. И за да може да общуваме с Него, постоянно трябва да мислим в Неговото Слово, да мислим като Словото Му, да говорим като Словото Му и да действаме като Словото Му. Това определение казва Светия Ефрем Сирин, това я казва Светията. Мисли като Словото, говори като Словото, върши като Словото. Значи си постоянно във връзка с Бога. И затова, какво правят честивите ми? Което ще те правят? Те друго не могат да правят. Що се раздразнявате? Ми ви какви работи вършим? Той друго не може да върши. Той е грешник. Грешникът друго не може да върши, освен грех. Защо ще се гневиш? Като знае, че той друго не може да прави. Аз се очудвам тук в нашата страна, постоянно казват: ама какви работи направиха и не се извинявате. И за какво да се извиним? Той си е правил добро за себе си. За доброто извиняваш ли се? Не. Това е положението. И затова казва: не се раздразнявайте за нечестивите. Няма смисъл. Нечестивият трябва да бъде очистен, ако се покая. Друг начин няма. Но защо се раздразняваш? Защо се избухваш? Защо се губиш, да кажем, духовна и нравствена енергия заради нечестивите? И която точно това прави Бог тук в твоя псалом. Не се раздразнявай поради злосторниците. А какво трябва? Ми чакай Господа, обръщай се към Него. И така, така Бог действа. И така действа. Защото Той работи с всеки един от нас да ни подготви за вечността. Не за тук. Тук Той използва всички тези дарования, които ни дал, да изядим Неговата слава. Но ни подготвя за вечността. Това е Неговото време. И Той очаква от нас да се издигнем на тази вълна, която Той действа, да влезем в Неговото време и да проумеем Неговата воля. И тогава какво ще става? Ми няма да се питаш дали да го прави това, ми ти изявяваш волята Му. Какво ще питаш, ама дали това да го направи? Ти си в Неговата воля. Или Неговата воля стана на твоя воля. И по този начин ти си свободен. Само една воля свободна има в този свят, това е Божията воля. И когато приемем Неговата воля, ние сме свободни, защото може да вършим всичко. Никой не ни ограничава в нищо. А за да може да се получи това, трябва да вмитнем в Неговата воля. А това става с четене на Словото и молитва. Какво Бог иска от нас? Ми да бъдем святи. И какво питаш Неговата воля това? Той иска да си свят, значи трябва да действаш като свят човек.
И тогава няма да питаш, ама това може ли да прави, това мога ли да, не, да прави. Ми ти действаш като святия. Защото това Господ иска. И работата на Святия Дух именно да ни води в пътя на светоста. Това е неговата работа в този свят. Води ни в пътя на светоста. И когато слезем в тази граница на Божията воля, вече Бог почва да действа с нас и ние ще чудим. И говорим след това, вика, ама ти знаеш ли какво казвам? Викам, не знам. Ама Бог знае. Той е този, който говори чрез теб. И това е съветът на Божието Слово. Непрестанно се молете, чакайте Господа. Той ще върши работа по-добро от мен и теб. Но иска да използва и теб и мен. И затова трябва да сме във връзка винаги с Него и да се пазим от грехът. За да бъдем използвани. Бог да ни благослови. Амин. Ако имате въпроси. Добре, Бог да ни благослови. Баща Небесен, благодарим Ти за Словото, което си ни дал. За тези истини, които Ти ни разкриваш чрез Словото си. И Ти се молим, Отче благи, с действието на Святия Дух в сърцата на всеки един от нас, да ни държиш близо до себе си. Да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Но винаги да гледаме Господ Исус Христос и да ни даваш мъдрост и силата на Духа Ти, за да вършим Твоята воля, за да се прославиш чрез живота на всеки един от нас. Амин.